Празничен поздрав от авиобаза Безмер започна отбелязването на 36-тият рожден ден на община Тунджа, 22 април. Празник на земята и на общината с 44 населени места. За мен е чест да отбележим заедно деня на нашата уникална община. Неусетно измина година, изпълнена отново с много работа. Година, която редом с предоставянето на качествени социални услуги, с осигуряването на добро образование и ред други дейности, насочихме усилия към подобряване на общинската инфраструктура. И ще продължаваме в тази посока с разбирането, че тунджанци заслужават поддържана среда за живот, а селата ни още по-приветлива визия. Но успехите, които можем да изброим, не са само мои и на екипа ми. Те са наши. От най-малкото до най-значимото дело. Вдъхновени са от хората и са за хората в община Тунджа. Именно съвместните ни усилия допринесоха общината ни да се превърне в пример за добри практики, да бъде символ на единството и стожер на българските традиции. Всеки успех на нашата Тунджа бе като връх, разкриващ ни нови хоризонти, нови цели, които да покорим с енергия, ентусиазъм и задружност. Съвместно с активните и отговорни жители, които милеят за своите населени места, ние можем по-лесно да идентифицираме проблемите и да определяме правилно приоритетите. Нашата Тунджа, с която днес се гордеем, нямаше да бъде същото без самодейците ни, без професионалистите от фолклорния ансамбъл Тунджа, пазители на непреходното ни наследство, заедно с които организираме празниците, носещи красотата на кукенските игри, на народните песни и танци. Благодарение на талантливите им изяви в и извън пределите на общината, Тунджа е разпознаваема като земя на съхранени традиции. Нашата Тунджа, с която днес се гордеем, нямаше да бъде същата без работещите в сферата на образованието и социалните услуги, полагащи грижи за възпитанието и обучението на подрастващите и грижи за възрастните и за хората в неравностойно положение.
Нашата тунка, с която днес се гордеем, нямаше да бъде същата без творци, общественици, спортисти. Дълъг е списъкът на тези, оставили следа в нейната история. И съм сигурен, че той ще се увеличава, защото познавам тунджанци. А тунджанци от нашата пъстра, но сплотена общност, от 44 села, са тъй различни, но и същевременно така близки. Свързва ги отношението към земята, за която се грижат с пословечно трудолюбие. Те ще ви посрещнат топло, ще ви разкажат увлекателно и с обич за своето село, защото имат памет за минало. Те не са забравили традиции и ценности. Те всеотдайно градят храмове, водени от силата на вярата. Те помагат на другите и даряват, защото са добри и са причастни. Те са доказали силата на единството в трудни моменти и много каузи. Ето защо аз посрещам с увереност това, което ми предстои за напред. Знам, че можем да преодолеем всички препятствия. Знам, че ни чакат нови успехи, вдъхновени от хората и за хората на община Тунджа. Честит празник, тунджарци, и на много елита! Поздравителни адреси отправиха президентът на Република България Румен Радев, Корнелия Нидова и много още приятелски общини и институции. Като председател на Рао Тракия да ви поздравя от всички общини от Тракийския регион, а като кмет на Сливен да ви предам искрените поздрави на моите съграждани, разбира се и моите такива. По най-дълбоките български традиции кумшията е повече от роднина. Затова се радвам, че можем да споделяме празниците, да празнуваме заедно с вас. Радвам се и, че в делниците сме заедно, имаме все повече общи инициативи и съм убеден, че това е пътя за просперитет. Преди няколко дни с неудоволствие прочетах една статия, че Сливен и Ямбол били дърпали Югоизточния регион на България наволу. Няма да се спирам на фактите, на анализа. Ще кажа само, че това трябва да ни прави още по-амбицирани, да използваме нашия потенциал, да работим за неговото развитие. Аз наистина вярвам, че нашия регион може да бъде един от най-успешните и най-добрите места за живеене. За да реализираме това, трябва да разчитаме на нашите добросъседски отношения, на приятелството на хората от общините от региона, защото това е пътя да правим живота ни по-добър, живота на хората, които живеят тук по-добър. Сега обаче е време за празнуване. Пожелавам ви на всички здраве, мир, благоденствие за вас и за вашите семейства. Честит празник! За мен е чест да ви поздравя по повод 22 април, ден на община Тунджа. Господин Георгиев, споделям радостта от празника ви и пожелавам на вас, жителите на община Тунджа, да съхраните творческия си дух, ентусиазъм, да следвате добрите традиции, утвърдени в дългогодишната история. Община Тунджа е живата история на Ямболска област, съхранила през годините бита, културата и традициите на предците ни. За всички нас е гордост, че корените ни водят началото си именно от китните села на община Тунджа. Бъдете все така предприемчиви, трудолюбиви и успешно развивайте своята община. Нека успехите ви бъдат ваш пътник, а удовлетворението от свършеното ви прави горди и щастливи. На този хубав ден желая на вас и на гражданите на община Тунджа крепко здраве и още много поводи за гордост и радост. Честит празник! Празничен концерт поднесе и ансамбъл Тунджа.